сигурно си мислите, че става дума за хобито на Warhammer Fantasy? Не, това е ревюто на Total War Warhammer 2. Докато първата игра беше поставена в Стария свят, доминиран от империята, Total War Warhammer 2 се провежда в новия свят на Warhammer. Той е напълно свеж район, където човешкото присъствие е ограничено до някои пирати и колонисти. Фокусът тук е върху 4 нови раси, които с интерес можем да поручим доста подробно, а именно High Elves, Dark Elves, Lizardmen и Skaven. Всяка една раса е изключително интересна за разучаване. Не само като история, но и като видове единици, които можем да приложим в различни стратегии по време на битка. Хай елфите се радват на балансиран инвентар с магически варианти и драконови единици от висок клас и силна икономика, позволяваща им да си играят както агресивно, така и пасивно. Освен парите пък, тъмните елфи имат допълнителен ресурс, който да се следи – роби, заловени в битка. Те могат да се отразят негативно върху обществения ред в града ви, но пък могат да бъдат пожертвани за извършване на важни ритуали. Лизардмените имат селища, които са свързани от невидима мрежа от магическа енергия, наречена Geomantic Web, но пък са много интересни, тъй като някои единици изпадат в Berserk мод, ако останат прекалено дълго в битка и стават трудни за управление, но пък са изключително забавни за игра. А скавените са способни да се движат под земята и да крият своите селища. Целта на първия Total War Warhammer беше да отстрани масовото нахлуване на хаоса, което щеше да се изсипе от северната страна на картата. В Total War Warhammer 2 това е изчезнало и имаме нов ендгейм, което също е и началото и средата на играта. Картата и самата история е доминирана от откриването на гигантски магически вихър. Всяка фракция се опитва да взаимодейства с този вихър по някакъв начин и това се прави чрез извършване на серия от ритуали по време на цялата кампания. За да започнете, трябва да натрупате определен вид валута от териториите, които държите. А след това да изпълните ритуала, като трябва да защитите избрани градове от вражески атаки за определен брой ходове, докато магията не почне да избликва от тях и да се слее с гигантския вихър. Щом успеете да осъществите един ритуал, можете да преминете към следващия, така че ако не е друго, това е удобен критерий за начина, по който искате да се развива играта. Докато се опитвате да изпълнявате ритуала, останалите големи фракции правят същото. Това обръща всичко с главата надолу, защото кампанията тук не се интересува колко територии притежавате или колко армии сте убили. Интересува се само от ритуалите, които сте успели да осъществите. Така че, стария подход за Total War, където всичко, което ви интересува е да превземете все повече и повече от картата, е общо взето изхвърлен през прозореца. Като цяло, по време на играта, трябва да защитавате собствените си ритуали, понякога разположени в градове на другия край на картата. Това ще ви принуди да мислите много стратегически разположението на своите армии, вместо да се хвърляте с рогата напред. Тук играта се чувства по-скоро като надпревара, отколкото битка, като фракциите непрекъснато се стремят възможно най-бързо да изпълнят своите ритуали. Що се отнася до останалата част от играта? Ами технически това си е все още Total War. Така че ще намерите много от същите раси и единици из картата, същия потребителски интерфейс, същия RPG фокус на героя ви, дори и същия разказвач. Това, разбира се, означава, че някои от старите проблеми в играта ги има, но не бива да ви плаши. Много други неща компенсират за това. Warhammer 2 може да има много общо с първата игра, но всичко, което разработчиците са направили, за да я отделят, е свежо и смело, което прави играта достойна за своето място в светлината на прожекторите. Нещата, които ме впечатлиха и ми харесаха в Total War Warhammer 2, са огромния свят и новите раси, които трябва да поручим. Страхотните синематики допринасят за пълноценно сливане с духа и обстановката на играта. Total War Warhammer 2 предлага голяма гама от единици за вашата армия и разнообразие от герои, всеки от който със своя собствена история. Като човек, който не изгаря от желание да играе кампании,
Играта ми предоставя свободата да играя къстъм и да експериментирам със своите единици. Тъй като съм спокоен играч и това, което не ми харесва в играта е, че има прекалено много неща за следене. Трудно се управляват и подкрепят повече от две армии, а усилията за развитие изискват прекалено много време геймплей. Всеки геймър има различен вкус към игрите, затова ще оставя заключенията на вас.